Иди си. Мечо, мамо, цункай, Мечо. Цункай, Мечо, мамо. Не, Мечо цунка. Какво муцка? Какво друго има в чантата? Книжката, мамо. Какво пише, мамо, в книжката? Де? Давай следващата играчка, мамо. Кари, къде е бебенцето, мамо? Къде е бебето? Аво, къде е бебето, мамо? Я покажи на мама. Ти това бебе искаш да покажеш, добре? Беби Каринче. Патенцето къде е, мамо, папа? Патенцето къде е, папа? Патенцето, мамо? В чантата? Къде е то, мамо? Кари, тук ли е патенцето? Къде е папа? Може да го види. Това е бананчето, мамо. Къде е папа, мамо? Това ти харесва много, не си го виждала. Интересно. Няма да го отваряме, мамо. Как знае как да го отвори. Кой се сърди? Къде е тигърчето, мамо? Всичко извадихме ли вече от чантата? Изпразнихме ли? Айде изпразвай, помагай на мама. Обратно ли ги прибираш сега?